Ето хора, трета част. Ето пуснали сме, нямали сме маски за лице. Имаме сме само маски за крака. Ако се чудите защо приличат на салфетки, не са салфетки. Честна дума. Закълней се. Закълневам се обратно. Ако имам брат или от сестра ми, или как. Закълневам се от цялото семейство. Да, закълневам се. Значи, че бяхме поднали преди, аз казах на Свети, че съм пуснала, тя била почнала и не съм била пуснала видеото. Хора, така трябва да стоим 10 минути. Аз когато ни времето няма да стигна. Да се върнем, когато сме готови с краката на кака. Почти сме готови. Много и ято да се пипа това. Хора, това е много приятно. Пробайте и вие. Просто ще трябва цялата вода и маски, които може да си загубите от Лида Галерията. Сега хора съм готови, чакаме 10 минути. Така хора, минаха 10 минути. И махаме. Да помогна. Не, искам си сама. Ти ще помагаш да ги свърляме. Ето така хора. И сега ще ги намажа с крем. Ще се върна. Сега хора правим на сестра ми. Ще се върнем като съм готова. Ето първия крак е готов и сега втория. Хора, втория крак е готов, ама намокрих там, където не трябва сестра ми. Махаме. Исках 10 минути. Така. Махни нония крак. Не мога. И сега мажем с крем. Така, готови сме. Намазани. Сега почвам да мазам. Капо, браво. Хора, просто се абонирате. Чакайте. Извинявайте.